Здравейте, приятели! Днес ще почистам пак един климатик. В село Черногорово пак ще го почистам. Това са филтрите. Малко са мръснички. Ще ги почистам и тях. Дай малко на мен. Погледнете колко е мръсен. След малко ще изглежда друг. Ще бъде както нов ще бъде. Като нов. Важно е всяка година, поне един път в годината, да се направи профилактика на климатик. Ем по-малко ток харчи. Ем по-голямо качество. И по-голямо качество на студено и на топло през зимата. Сега ще махам целия капак и ще го почистам. И човека, къде ще му правя профилактиката. Здравейте, приятели, значи казвам, няма грешка при момчета. И камери поставя, и климатици почиства, да е жив и здрав, ама гледа си работата как трябва. Сега ще го пръскам за обезмаслител и ще изчакам между 5 и 10 минути да мога да поеме. Ще си го пръскам спокойно. Напръсках климатика за обезмаслителя. Сега ще изчакам между 5 и 10 минути да мога да поеме. Сега да пръскам за чиста водичка. Вижте какво пада. Погледнете. Погледнете какво пада пред климатика сега с малко. Погледнете. Всяка година климатиците се нуждаят от профилактика. Супер, супер. Я покажи тук малко. Ето. Погледнете. Свирай малко. Климатика е почистен най-идеално. Сега ще работи по-хубаво. Ще остава телефонния номер за връзка, за профилактики на климатици и за монтиране на камери за видеонаблюдение. Който иска да може да ме звънне на Viber или на телефонния номер. Айде, приятели, това от мен. На какво ви прилича това? Това е чиста вода.
Какво изпадна от климатика пак? Почистете си климатика, приятели! И викате много ток харчи. Ще харчи много ток. Как няма да харчи? Той е мръсен. Не мога да работи качествено и повече ток харчи. Затова си почистете климатиците.